Затова направих изложба, където домъкнах нещата, които съм правил в Дания и ги представих. Тогава за първ път представих хартиените модули, обединени в хартиени бижута. След което хартиените бижута бяха представени в Paper Art Fest, което мои приятели организират всяка година. Този модул аз го представих и 2011-та. Късмета ми беше, че ми предложиха пространството пред огледалото в двореца на Царския дворец, т.е. Национална художествена галерия. И чух от мои приятели, които са били, че млади хора са споделили, че това е забележителен за тях артефакт. После чух от колеги от академията, студенти, които са учили по това време, които са били съветвани от тяхни преподаватели да отидат да видят тази модулна структура. Така че този модул не ми е проект за един ден. Мен си ме вълнува, аз продължавам да работя. И тъй като дизайнер, структурата за мен е много важна, модулната структура, изграждането на растер, който да е поливалентен, да може да прави плюс графични решения и пластични. Тези цветните гумени неща, с които си играех до преди малко, са онзи весел контрапункт, да не бъде само студено, хладно и прагматично, а да се забавляват в реално време. Това трябваше да свети. Това е вариант на лампа. Дизайнерът не стига, че трябва да измисли композиционно елементите, които да се включат в една композиция. Пропорция, състояние, материал трябва да се съобрази с много, много други технологични изисквания. И процесът на подготовката на изложбата бях най-щастливия в понеделник, когато трябваше да получа пакетчето си от щатите за материала, който трябваше това да светне. На следващия ден бях най-тъжният човек, защото материала, който получих, не отговаряше на техническите параметри, които очаквах. И тогава си мислех, край, никаква изложба. До тук беше. Обаждам се на любимите хора от галерията, на Баги, партньорката ми в случая. И край. Никаква изложба. Обаче си казах, как ще предам толкова хора изведнъж и ще им прекъсна процеса. Това ще светне друг път. Тоест процеса не спира. Може би е по-добре така, защото крайната точка винаги е крайна точка. Там е мълчание и тишина, а така всъщност аз си давам шанса да продължа още.